Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на House Flipper. След предните 3 дни, през които общо взето си празнувах рождения ден, най-после малко спокойствие и разпускаща игра като House Flipper. Разбира се, вие ако желаете още на нея, счупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Целта ни до края на годината е 600 000, а имаме още цели 12 месеца. Добре де, 11 месеца и 10 дни вече. Така че абонирайте се! А днес за последно ще изпълняваме мисии, след което вече ще направим ремонт и на нашата къща. Понеже, както виждате, живеем в пълна мизерия. Дори и буклукът не съм си събрал. Ай, разбира се, трябва да погледна дали не мога да си купя някоя по-голяма къща. Че тази тук... Погледнете какво има. Детска стая. Това какво е? Нямам представа. Май по-скоро нещо като работилница. Баня. Спалня. С гардеробна. И то дори не са просторни. А доймаме хол с кухня и гараж. Искам нещо по-голямо. И с по-голям двор. Добре, айде да започваме сега. Ууу, имаме мисия на плажа. Ще искат да го ремонтираме, за да го отварят. Айде! Уха! Ама той е на първа линия! Там дори в далечината се виждат и лодки! Много повече са се постарали от предната версия. Там има яхти! И... това какво трябва да бъде? Някаква статуя ли? Нямам представа. Но да, доста яко се е получило. Добре, давайте да започнем с събирането на тези буклуци. Че не са никак малко. Въпрос, къде е ковата? Чак тук. Окей. Нека я преместим. То ще дойде ето тук. Това най-вероятно трябва да го продам, да. И то за доста. Мога да продам клон за 27 долара. Отивам да събирам клони по улиците. Така или иначе сега в това време доста счупен има. Ще изкарам някой лев. Охо, имаме кашон с неща. Това е табела за кафето. То вече имаме една такава. Само че най-вероятно тази трябва да я продадем. Да, просто слагаме новата. Айде! Тук трябва да купим цели 11 предмета. Масички. Я да погледнем как да ги направим. Всъщност то трябва да се съобразя с дизайнът на кафето, което е доста шарено. И използва палета за огради. Ууу, да. На плажа е хубаво да си има покривчица. Ето така. То по този начин няма значение какъв е тейбълтопа. Бейс цвета обаче. Ето така. Мога да определя покривката. Погледнете само за какви детайли говорим. Обикновено по моретата са ето такива някакви карирани. И да, нека вземем три такива маси. Само че как да ги поставим, че да има максимално много място. Нещо такова си го представям аз. Или другият вариант е малко по-романтично и за двама. Ето така тук, до оградата. Че нещо по средата много така ми седят. Тази тук е малко на входа, ама какво да се прави? Ето така. Опа! Ние направо ще направим основен ремонт. Ще преместим входът от тази страна. А! Това е нещо друго. За да не стане така всеки път келнерът да се бута в стола на хората, като идва. Добре, какво друго трябва да купим? Столчета. Мисля, че този материал, само че цветът не ми харесва. Нещо светло-синичко, такова морско. Ето така. На рибки! Твърде много има! И е малко прекалено. Ето това ми харесва. Така, добре, мисля, че си пасва идеално с масата, само че цветът не сме оцелили на стола. Може би нещо такова не по-тъмно трябва да бъде. Ето такова. Ах, горе-долу са сходни, но не са същите. Трябваше да запомня как се казва. Добре, по този начин е файн, мисля. Идеално се събират. Тук може би ще трябва... Не, няма да има накъде. Така ще си останат. Този ще го дъпна максимално насам. Че тук малко се сбутаха. А, ето това е красота. Сега, трябва да взема едно такова, което дори не знам какво е. Води се нещо за релакс. Ще го постави ето тук. Най-вероятно човек да си легне и да се въргаля на него. И детска къщичка. Пак ще я направим светло-синичка. Добре, идеално. Това обаче ще го сложим ей така. И къщичката тук във ъгъла. Дори мога да отворя вратичките, а мога ли да вляза вътре? Ха-ха, мога! Зак! Готинко, готинко. Само не знам защо и това е трябвало да взимам. Както и да е. Насам!
имаме още буклук за събиране. И това е. Добре. Нагоре. Имаме маси и столове. Като, моля ви се, кажете ми, че имаме умението за клониране. Аха, добре, имаме го. Само, че как работи? Така го продаваме, а как го дупликираме обаче е въпросът. Интересно. А, аз не съм го отключил. Аха, ето го, ето го. Добре, взимаме такъв стол. Зачита ли ми го 3 стола? 2 стола, добре, идеално, идеално. Супер. И 2 маси. Мале, този инструмент е животоспасяващ. Сега. По-скоро да наредим масите тук, за да имат гледка към моето. Все пак хората са дошли на кафе най-вероятно заради гледката. Но за жалост май ще се наложи едната маса да я сложим тук. Не знам, сега ще видим дали ще съберем стола. Всъщност събра се, добре. И двете маси са с гледка към морето. Този чадър ще е хубаво да е малко по-висок, ама живи и здрави. Добре, с това сме готови. Отзад имаме ли нещо да правим? Не, значи влизаме навътре. Тук имаме 2 кофи. Супер. Ау! Това е кухнята, дами и господа, която не прилича на нищо. Имаме за продаване само тези двете неща. И всичко друго е за чувалът. И за много търкане. Това е май. О, не, още 2 кашона съм изтървал. Взимаме парцала и започваме да търкаме. Трябва малко и да подредим, защото то просто мръсотията не се забелязва от това колко е разхвърляно. Нека затворим тази врата, за да не се гледа нататъка. Тези ще бъде хубаво да ги наслагам някъде по шкафовете, за да не се гледат отвън. О, има тортичка! Това не е ли купичка за куче? Нямам никаква представа. Все пак ще се радвам да прибера абсолютно всичко и да не се вижда нищо отгоре. Имаме и тортичка, която искам да сложа в хладилникът, който не съществува. Окей. Тази тавичка ще дойде, ето, тук по принципа, ама няма да се събере. Добре, подмивката. Това би трябвало да е съдомялна. Или малко прилича на пералня, тъй като отгоре е капакът ти. Нямам никаква представа. Тази дъска ще оставя отгоре. Тук имаме още малко буклук. Имаме прозорци за почистване. А така, блести, блести. Трябва да купим боя, като аз определям цвета ти. Това е много яко, че поне този път имам някакъв избор, а не като преди буквално каквото ми кажат. Ох, чакайте, че боядисването беше доста шибано. Трябва да задам граници и след това захващам да боядисвам. А това с... Оле-ле, ужас. Да, определено предното боядисване беше по-лесничко. Това е по-интересно, но е много занимавка. Буквално все едно играя змията на Nokia Свенерче от онова време. Така, тази стена е готова. Да продадем това и имаме някъде да дочистим. Къде обаче? Аха, ето там отдолу. Изобщо не го видях. Тук сме готови и е време да влезем в основната част на нашето кафе. Барът и... добре, вътре обстановката е много яка. Нека съберем всички буклуци. Има и втори етаж. Еха! Добре! Сега ще го подредим и ще стане брутално. Надявам се да трябва да продадем тези, да. Окей, тези са стари. Продаваме ги. Ще оставим само новите и готини неща. Ето тук има хладилник. Продавам и това. И тази рибка, за жалост. И сега трябва да търкаме. Има и доста неща за прахосмукачката, доколкото виждам. Това мазе ли е? Не, туалетната. В която не трябва да направя абсолютно нищо и е доста сладичка. Личи си, че жена го държи. Всичко е розово почти. Така, аз нека поставя тортата в хладилника. Мале, колко сладкиши! Доядоха ми се. Чакайте да го затворя по-добре. И от тук какво ще изровим от този кашон? Кафе машина, която ще поставя тук. Имаме круасанче. Всъщност, май е по-добре двете кафе машини да са една до друга, за да се действа по-бързо. Друго, още кафе имаме. Good morning кафе. За добро утро. Това ще го наредя насам. Чашки. Още чашки. Всяка една обаче е различна. Това е много дразнещо. Поне един цял сервиз да беше. Майко мила, каква шарения. Разбира се, розова чашка. Трябва да купим доста неща и да съберем чипсът, който някой калпазани явно го е оставил половината на земята, вместо да го изядем. Така, столчета и масички като отвън, диванче,
Което... да, ще е хубаво да бъде в розово. За да се мачва с туалетната. Макар, нали, и самия диван да не е в туалетната, но... Ето, тук ще го поставя. Тези кутийки идват на рафтовете. То. Опа, една книга е изпаднала. Мале, тя е много голяма. Гадем. Ето тук. Тази масичка по средата ще се опитам да я запазя там. Трябва да взема една такава по-голяма. По-тъмни кръчета и по-светъл топ. Всъщност кръчетата на дивана са с топло дърво, което значи, че ще бъде хубаво да използвам аз някакво по-топло за кръчетата на масата и евентуално за топа и. Ето така. Трябва да вземем и такива. И разбира се, те трябва да са в друг цвят. Супер. Шарката. Дали ще успея да я открия? Да, ето тази е шарката. Само цветът. Уу, мисля, че го оцелих точно. Само едно са ми казали да взема. Това значи, че тук по средата е много добре и е симетрично. Тази маса обаче малко пречи. Ще трябва да направим ново разпределение май. Как да стане обаче? Трябва да помисля как да ги подредя. Че хем да има място, хем да има къде да сложа цели две маси. Които ще дупликирам, разбира се. Мисля си за една глупост и мисля, че тази глупост ще се получи. Едната маса да бъде ъгова. Всичките ли столчета са розови? Представете си, забравих. Тук малко ще са опасно близки, но какво да се прави? Всъщност това мога да го мръдна малко напред. Ето така. След което това диванче си идва този начин. Така обаче не ми харесва. Ако сложим диванчето, ето тук, и масата ето така, това ето по този начин и тази маса по този начин, става доста по-рандъм, но така използвам цялото пространство максимално и не съм сгъчкал всичко на едно място. Със сигурност има как да се направи по-хубав начин, ама така ще бъде. От тук може да се минава спокойно, от тук може да се минава спокойно, от тук също, защото е важно все пак на барът да има пространство. И да, така ще го оставим. След което се качваме нагоре, трябва да продадем, не да дупликирам, да продадем, а така, тези неща. Нека постъркаме мръсното. Олеле, това не го бях забелязал, брутално е. И имаме да отворим, като най-вероятно ще има маса. О, не, има рибки. Много яко. Така, поставям ги тук. Друго какво ще извадим? Свещи! Още свещи. И още свещи. Да, обаче тук няма да ги събера както искам. Затова ще са за масата, която най-вероятно ще трябва да купя, да. И нека я дупликирам от долната, за да са еднакви. Даже напълно си пасват с долната база на дивана. Трябва да пуснем пръхосмокачка. Staff only. Аз реално живея на работното си място. Доста интересно. Окей, слагаме масичката тук. Това ми дава отговор на много въпроси. Да подредим свещите по един готин начин. Оха, добре. Стана уютно. И имаме да купим още доста неща. Столчета. Така като гледам... Изключително рандъм цветове се използвали. Не трябва да продам дивана, нали? Да, не трябва. Окей. Еми, да намерим това и... Аз не помня в какъв цвят беше. Мисля, че нещо сиво. Да, само че не е правилната шарка. И е доста по-светло сиво. Мисля, че е това. А, идеално. Две такива. Или пък само едно. Две са били. Просто пространството е наистина ограничено. И не знам защо ме карат да сбутвам толкова много неща на едно място. Както и да е. А, имаме още една масичка. Като тя е за тук и ще трябва да бъде в малко по-тъмно дърво. Олеле, това. И едното столче ще го паркирам тук, само че трябва да бъде в друг цвят. Или пък не. Само занимавки си намирам аз. Не мога да му намеря шарката, за да го направя едно към едно. Трябва да е някакво зебристо, ама не наистина да е са зебри. Аха, ето го. Добре, разгеле. И сега... Това какъв цвят се води, нямам никаква представа. А то защо бъгна? Доста светло, синкаво, зелено, някакво такова ми изглежда. Да, окей. Але, забравих базата му. И не са се запазили цветовете, въй ще се побъркам. А, добре, най-после. Това столче ми отне 5 минути, ако не и повече. Имаме цвете.
За което обаче ще е хубаво да вземем и саксия, разбира се. Някакъв по-светъл цвят. Ето така. Поставим. Доста красиво изглежда. И още една саксия ще ни трябва. Или това е... А, не, това не е саксия. Това е засядане. Ето тук. Мале, отново 50 дивана на едно място. Защо? А ето това вече е саксията. Светло-синьо. Въгъла. С това. Уха! Добре. Хареса ми това кътче. Но! Не знам защо трябваше да има два дивана. Или това по-скоро е пейкаде, но да, все пак. Буквално тук мога да съберат 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 11 човека. То ще паде къщата. И стигаме до спалнята, където имаме да продаваме леглото. И само него. Какво се крие в тази малка кутийка? Едва ли е легло? Да, ваза. О, това е много готино. Ще го сложа ето тук. И тебе ще сложа тук. Китче и чашка. А, не мога да я сложа по средата. Ааа! Това е гадно. Не мога да я оцеля средата. Ужас. Стаята е розова. Което значи, че трябва да взема някакви розови възглавнички. Ето такъв юрган. Или покривало е това. Матракът. Той не се вижда кой знае колко, но трябва да бъде бял. Поне аз съм свикнал да виждам бели матраци. И базата... Някакво дърво. Е, не, изгуби ми се целият прогрес. Това е много досадно. Трябва да бъде някакво такова дърво. Да, окей е. Пасва си с това отзад. И туй мисля. Готови сме на 100% с тази къща. И ще получим 9000. Като сега ще имаме и достатъчно пари да си направим ремонт на нашата къща. Мале, това малко кафе ми отне 40 минути. Оу! Изписа ми, че вече ще получавам отстъпки от магазините за продукти и материали. И погледнете какви неща има. Стълби! Имаме инструменти, врати, инсталации, които до сега обаче не съм слагал. Бойлери! За климатици! Уха! Има бургери, чушки, грозде, сладолед, пай! Толкова много аксесуари и... Толкова много повече неща от предната игра. Оле-ле. Тук сега като се заиграя да си правя дизайна на моята къща, е гарантирам ви, че 50 минути малко ще са ми. Имаме прожектор, PSP, лаптопи, стари телефони, домашен телефон, камера, противопожарна аларма, ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле, билярдна маса, релсички за влакчета, уха... Светлини, диваните вече ги разбрахме, шкафове, като имаме доста голям избор и се надявам да добавят нови маси за отвън. Какво имаме? Камъни, много растения, сакси, храсти, дървета, лияни, кошчета, табели, огромни конструкции, инструменти за градината, такова за колела, защо басейнче... Парзалка, люлка, осветления. Ние не сме отключили обаче нито едно ново умение. И тук си виждаме къщите, като все още не се продават къщи за купуване. Съм задължен да живея в тази, която е на готинка улица, честно казано. И следващият път, хора, ще оправим нашата къща. Така че ако искате това да се случи възможно най-скоро, чупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре.